Его е новия филм, заснеме кадрите, въртят, пудра си ебава майката 3,5 метра по след март. Y'all ready? Pop a bottle, smoke a kush. Yeah, that's that peace vibe, you know what I'm saying? That free spirit love. Ще ме накараш пак да съжалявам, че бях с тебе и че те познавам. Но да си тръгна сили не намирам, с теб не трябва, а без теб умирам. Ще съжалявам пак, че те познавам и като луда цяла ти се давам. Не се отучих, още съм такава, че ме този, който ме ранява. Веднъж да си питал как съм, не си, но с тебе пак съм. Веднъж да те бях хранила, но не, нямам тази сила. И пак гледам те в очите, и пак слушам ти лъжите, и пак ще те преживея. Обичам те, друго не умея. Как се почувствате с този трик? Много добре. Искам да направя обращение към всичките момчета, дето карат и са много добри. Браво на вас! Това е много добре. И ние гледаме от вас и се учиме. И затова гледаме да удряме фрирайд. Винаги фрирайд. Да се чувстваме свободни. Пич, голи връх Шредърс, маман. Така пудрен бех удрал от години. Малко некъв камък нацелих и си еба мамата, но всичко е тип-топ куриер.